Ами да, ще го видим сега това изобретение, което и Ники смята да използва, когато отиде на море и което гарантира успех в битката за заемане на места на първа линия на плажа. Ниско бюджетно е, лесно за сглобяване и изключително практично. Може да се пусне в действие навсякъде, където не е останало дори и една хавлия място. Време е за пълен абсурд с Румен Бах. Здравейте, аз съм Румен Бахов, а вие гледате Пълен абсурд. Какво наистина като плажовете се пукат по шевовете и какво като няма място за една хавлия? Един чадър да се забие също няма място, но аз видях няколко ентусиасти, които са решили този проблем веднъж завинаги. Те просто са успели да вкарат част от плажа в морето и са превърнали морето в част от плажа. Искам да ви представя изобретението, което ще промени представите ни за летуване и слага точка на битката за местата на първа линия. Ранно утро. Мъж помпи огромни гуми, привързани към стари палети. Превързани са тези гуми с специални каиши. Да, специални каиши. Да. Много интересен звук от помпата. Да, този звук от помпата е с цел да се разсъним. Плажа се пука по шевовете, а борбата за място на първа линия става все по-ожесточена. Господин Джамбазов, бихте ли изправил палет плюс гума номер едно, за да не ударите Ницо, за да видим, господин Стоянов, как е превързано точно? Това е много добре превързано. След малко ще ги свържим двата с специални материали. Група препатели ентусиасти пускат на вода устройство за завоюване на място под слънцето. Ще имаме безплатно място, няма да се налага да... Да влизаме скандал. Да, да, точно така. И да даваме пари да. От джоба да вадим. По принцип сме по безплатните работи. Ние се борим за безплатното. Безплатното е най-сладко. Да. Не е тайна, че някои хора идват рано сутринта, мятат си кърпите тук. Да, тук няма как, защото то си е частна собственост, но си е вътре в морето. Благодаря ви, само да не гръмне гумата. Да, колко атмосфера сте напомпил? Еми около две, мисля, че... Следва сглобяване с подръчни материали. Минути преди пускането на вода. Съоръжението е нискобюджетно. Господин Стоянов, нискобюджетно. Две гуми струват 10 лева на старо. Ето тази, например, е вулканизирана N на брой пъти. А тези палети... Не сме ги откраднали. Подариха ни ги. Няколко минути по-късно появява се котва и чадър. Бавно, моля ви, само много внимателно да го носите. Така. Бавно, сега да го сложим преди да го сложим в водата. Значи, приводняването как става, господин Стоянов? То си тръгва автоматично. То си тръгва автоматично, да. То е пълен автомат. Пълен автомат, да. Ето, осигуряват в момента с котва, обезопасено. Да, точно така. И приводнено. Имаме и чадър. Имаме чадър, има място за чадъра. Да. Ето мястото, специално място е за чадъра. Излишни усилия да ставаме рано, да се преборваме за места на плажа. Запазено, може целия сезон и така да се ползва. Квадратурата на безплатното място за плажуване позволява върху него да се настанят удобно, поне двама възрастни, след ускорен курс за качване на борда. Моля ви да се закотвите. Да. Хвърляте котвата, само да не си спухте главата. Така. Значи, господин Христос се закотви. Съвсем близо е до плажа, да. А в същото време не е на плажа. Осигурен е от всички страни. Той е на плажа и в същото време, да, не е на плажа. Доволен е много, защото удобството... И всичко е безплатно, той този човек го каза сто пъти. Абсолютно безплатно. Котва си има осигурен, стои си на едно място, може да си спи. Лодката е покрай него, може да си поръча коктейл. Безплатното място е осигурено с котва. Около него обикаля лодка, която може да достави на плажуващите всичко, което пожелаят. Господин Христо е закотвен, полюлява се върху сала, безплатното си място или каквото и да го наречем. И си плажува цял ден абсолютно безплатно, повтарям го за кой или път, но така той не участва в суровата битка за места. Изкарахме един хубав, слънчев, безплатен ден в морето. Как е? Как се държи? Ими не е за всеки, ама който не иска да дава пари, става.
Видяхме как няколко ентусиасти са решили проблема с местата на първа линия и то веднъж завинаги. Ако сте тръгнали към родното море, където има рекорден брой литовници, за всеки случай можете да сложите две вътрешни гуми и един палет в багажник. Две, защото едната може да послужи за резервна. А обаче съветвам ви да не правите това, което видяхте, защото може да бъде опасно. Ако нямате, разбира се, капитанско право. Останете се здраве, България, а аз отивам да снимам героите, които са готови да участват в следващото издание на Пълен абсурд.